Здравейте, уважаеми зрители! В ефира на Пловдивската телевизия DCTV. Вие отново сте със забавното детско предаване "Малките ТВ звезди". Това е предаването, в което ви показваме децата на Пловдив, нашите надежди за светло бъдеще и нашите наследници. В днешната ни среща ще продължим с темата, която започнахме миналата седмица в предаването, а именно Денят на християнското семейство. Това е един от големите есенни празници на Българската православна църква, който отбелязваме на 21 ноември. Денят на християнското семейство е известен още като въведение Богородично и ни напомня за влизането на Дева Мария в Йерусалимският храм, за да служи на Бога и за да се подготви за великото дело на Божия майка. Според преданията на този ден Богородица била обречена от своите родители на Бога още преди раждането си, а когато навършила 3 години, тя била отведена до Йерусалимският храм. По пътя тя и нейното семейство били съпроводени от близки, носещи запалена свещ в ръцете си. Всички останали изумени, когато родителите й я оставили Мария на първото стъпало на храма и тя съвсем самичка изкачила 15-те му стъпала. На най-горното стъпало с благословие я посрещнал първо свещеник Захария, баща на свети Йоан Кръстител. От векове наред дедите ни са вярвали, че домът е свещено място, в което децата научават най-ценните житейски уроци. В семейството те не само биват възпитавани, но и изграждат своя характер. И именно семейната среда е предпоставка за развитието на техните заложби и дарби. Специален празник за отбелязване на Деня на християнското семейство организираха малчуганите от целодневна детска градина "Слънце" в Пловдив. Облечени в специални костюми и дълго учили и подготвили своите думички, те с трепет и нетърпение очакваха да дойде техният ред и да се изявят. Сега ви предлагаме в следващите минути да останете с нашето предаване и празненството по повод Деня на християнското семейство на децата от целодневна детска градина "Слънце".
мой сън и моят ден. Истинска детска градина, в която съм роден. Масата е кътчето, което всички у дома събира. Трапезата за нас е скъпа, свята, с благините на земята. Зала хляб всеки иска да вкуси, грижливо приготвен от ръчни ръце, сътворен от богата душа и сърце. Светата Библия твори характер, сила, мощ. В нея план свещен гори, прогонва всяка нощ. Открила тя свещен закон на братство, мир, любов. Крепила е на старостта, сияен фар на мъдростта. Светлите български празници, колко е хубаво, когато ги срещаме с радост и колко сме горди, когато ги пазим в сърцето си. Доброто християнско семейство ни учи на трудолюбие, на уважение на децата към възрастните, на взаимна обич и разбирателство. То пази традициите и духовните ценности на българския народ. И ще вдъхна аз дихание в този първи радостен миг от твоята кръв. И ще бъдеш ти най-хубава, ще танцувам само с теб. Ще танцувам само
Видяхте специалния празник, посветен на Деня на християнското семейство, подготвен от учителите и децата от целодневна детска градина Слънце в Пловдив. В това детско заведение се обръща специално внимание на този голям празник и още от ранна детска възраст научават своите възпитаници за значението на семейството и семейната среда, за изграждането и възпитанието на децата и за тяхното изграждане като самостоятелни личности. И така видяхте малките слънчица от целодневна детска градина Слънце в Пловдив. Гледайте ни следващата седмица, когато ще продължим да ви показваме децата на Пловдив и по този начин заедно ще се откъснем от сивото и напрегнато ежедневие. Предаването, посветено на децата по пловдивската телевизия DCTV, се излъчва всяка събота сутрин от 8:30 с повторение в неделя на обяд от 12 часа. Довиждане от нас и до нови срещи в ефира на DCTV. Чао!